Знаете ли, че всяко бижу идва при вас пречистено и енергийно заредено? Сега ще ви покажа и начините, по които правя това. Първоначално си намирам тихо и спокойно място, запалвам си свещ и си пускам релаксираща музика. След това нареждам гривничките на ето тази поставчица, за да ми е по-удобно, когато ги пречиствам с Пало Санто. След като се запали пръчицата, гледам дима да обхване абсолютно всяка една от гривните и докато правя това, визуализирам как всички негативни или натрупани енергии се изчистват и гривните се изпълват с нова положителна енергия. След това, държейки всяка една гривна по-отделно, ги зареждам със своите намерения и желания. Насочвам ги към конкретни цели. Съсредоточавам се върху положителните чувства, като радост, благодарност, любов, мир и защита спрямо това какво точно искам да заредя гривната. Представям си как енергията, която искам да привлича, започва да попълва самите гривни. Този ритуал може да го извършвате дори и сами, но е много важно през това време да нямате абсолютно никакви негативни мисли, за да не бъдат прехвърлени върху гривните.